Маски. Вече не можеш да различиш кой какъв е. Всеки се променя и животът такъв е. Не сме идентични, но сме твърде различни. Твърде различни, но до глупост комични. Тайно и плахо някой навлиза в живота ти, бил различен, колко ли да е нетипичен. А ти колко си комуникативен, толкова ли си наивен. Прочита те като отворена книга и ето готови са за нова интрига. Книгата на живота е ценна, трябва да я пазим неприкосновена. Хората с маска те молят за ласка. И ето започва играта на обрата, спечелват те с добротата, а това, което те подвежда, до нищо добро не те отвежда. Говорят неща, които знаят, че ще ти харесат и знаят как добре да го поднесат, дори не го премислят. Истината е, че не го мислят. Държанието си пред теб променят и бързо мислите ти запленят. Но действителността е друга, всеки те търси за услуга. Знаеш ли за тази новина, че всичко е навезна и знаят всяка твоя силна и слаба страна? Оттам са всички провокации, а ти си подвластен на манипулации. Повдигаме тази тема, защото сме под тежка дилема, че приятелството рано или късно в предателство се превръща и пропиляното и изгубеното време никой не го връща. Любовта е същата, а уж е най-могъщата сила на света, но след време избледнява и цвета. Щом те видят, около теб се усукват като питон, вечно наблягат милия тон. Маската като хамелеон бързо сменят, могат много добре да се променят. При поредната благоприятна обстановка поставяне капана с уловка. Игра на маски толкова са станали добри, че чак са първенци. Времето отсява ви лъжци. Колко са черни вашите души. След време лъжата ръжда хваща и дребната душа към клада изпраща. Тежко е, когато добротата почти я няма, путанала в дълбока яма. От фалшивото как да се пази човек, когато и живота никак не е лек, как горчат тези сълзи. Пълно е с лъжци. И светът е отново неразбран, нали? Всеки води някакви връжди и забравя за своите мечти. Каква е сумата за думата блага? А може би, че си използван отново за облага. Подмазвача, използвач не отлага, това е неговата наслада. Всички го правят от интерес, с изключителен финес, завършващ с прогрес. Съдбите са предопределени, а за нашите зложелатели не сме предупредени. Все по-рядко може да срещнете истински човек на днешния 21 век. Светът е злорад и е трудно да се върнеш назад, попаднеш ли в парад, пълен с маскарад. Из поэзии Тинадеяна Атанасова «Деяна Валенти».